Какво? Така бе? Снимаш ли? Да. Тоти и малко Тоти. Или по-скоро Тоти и малко Тоти. Или Тота и малка Тота. Тоти, малко Тоти. Та. Ти. Здравей. Здравей. Баш повърнал сега. Всичко си показахме. Айде, чао. От нас довиждане. Горгот как се оплаши. Няма страшно, Боби. Пепи, снимат те. Пипи. Я се усмихни. Най-после да си отвори очите. Да си нон-стоп реве. Тоти. Ей, твоята сестричка, мамо. Няма да плачеш. Много привърнала, Боби. Тото, стига. Стига, Тото, стига. Това е Тоти, това е малката петинци винаги добро. И аз какво не ти две сестрички, ето. Млъкни! Айде, от нас толкова. Довиждане. Чао. Искаш ли още? Пепи иска още. Айде, стига.